Studio Emil Production! Budbaro Selami sa Romenge Spețețel Achagili Kerav me praleske Emileske Значива керел душманите Лаята в десетката Се повече си върви Ао Емилова керел О душманя си Още бутлафите керен Анди Савре Махалес Област Пазарджик О наказатели скоро авела О хурдо купе Душманите лаят, в десетката ги наказва. На пистата идва, никой не минава. Емил Космоса в десетката. Най-бароко септември, това е истината. Душманите лаят, Емил ги наказва. В махалата като влиза всички се обръщат. О, Емило Космос е в десетката. Баре и Леске, това е вашият кошмар. Денджас Мано Девел, Еке Чавес, о пламен машината. Денджас Мано Девел, бутлачи бе, тай Будбаро Бенве. Пичалел Будбаро Селами, бе душма и Енгел, Емил наказателя. Най-баро Андо, септември държава. Душманите лаят, в десетката ги наказва. На пистата идва, никой не минава. Емил излиза, улицата млъква. В десетката ръмжи, асфалтът потръпва. Фарове като ножове режат нощта. Всеки знае кой пристига отдалеч сега. Няма излишни думи, няма показност. Само малко газ и настъпва радост. Светят фарове, асфалта блести, а града след него тихо хори.